И здравей, хора, днеска ще играем, ще гледаме този път, няма да играем нищо. Реакция на руски провали, за втори път я записваме, тъй като шаджата ви Хекс, нещо му се проми мозъка и си загуби предишния клип, така да кажем. Няма да изпадам в обяснение. Но така, прехъпи тасусна и не те чун да знаеш. Не, аз не говоря. А това, което се случи, просто клипът беше тотално прецакан. Нямаше звук от страна на монстъра, нямаше картина. Абе, всичко беше чудесно. 2020 за мен почва като един огромен минус. Така завършихме 2019, така започваме 2020. До къде ще стигнем, никой не знае. Нищо по-добре, по-набързо да станат провалите, по-нататък да си е добре. Аз ще си ям еврейки обаче, докато гледам. Какво ще ядеш? Еврейки. Не знаеш ли какво са? Не. Едни хлебчета, деца като закуска, с сиренце и с сусам и не знам как му се казва на това. Някаква друга подправка. Чакай, това не е ли миленка? Не, еврейка се казва. По-малки са от миленките. Ема, как ми го обясни, е с същия вкус горе-долу. Да. Еврейка. Жени. Първото нещо, което ми взе като напиша еврейка е еврейски секти, крайни евреи, сената в юдаизма. Еврейка му се вика, бе. Ние шопите му викаме еврейка. Нали бяхте граждани в София, бе? Това изглежда гадно. Не, не изглежда нищо подобно няма. Чакай, знаеш какво ще да снимам? Айде ще покажа на хората твоята снимка. Е, те са същи като в нета. Това изобщо не ми изглежда вкусно, брат. Те са соленки и това, дето бялото го виждаш, е сиренце. Много са вкусни. Или чакай само да си глътнем едно ябълково сокче. Айде на здраве. Или пиеш гранини, бе. Моя ябълковия. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстъра и добре дошли в днешното видео на реакция. Не сме правили такова от наистина дълго време, но ето че най-накрая се сетихме да го направим отново. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в D100.BG. А сега, приятно гледане! Мой любимый друг и родственник подарил мне къщичка! И руснак? Какво ли може да има вътре? Защото като гледам, нещо мога да се обясня. Да, предположих, не се очудвам въобще. О, скришо му от жената да си пива! Браво, браво! Това е малко малумно с мотор на лед. Сега или ще се спука, или ще стане нещо лошо. Ще заседне. Давай, давай, той му вика, давай, давай! Честно ли? Що не се спука целия лед да потъне целия мотор? Виж гумата, брат. Да, да. Ужас. Като се поле! Просто невъзможно. Човек, представяш си това да ти го изсипат на лицето? Брат, сега баш докато ям ли, бе? Но така, което е ужас. Това е толкова гнусно! Като супол е! Нали има и такива компилации, дето хора кихат? Това е като сус, нали помниш имаше едно нещо такова, ма по слайм, слайм. Ай, де е войник на служба в Русия? Че спиш? Да! Не спиш? Пита го дали спи! Вау! Много добре пази своята държава! Не знай къде се намира! Браво! Браво, моето момче! Само така! Айде, раздвижи се! Кош! С разделения! Защо си мисля, че няма да има разделения? Той в България няма, по принцип. Има. По принцип. Няма. С такава форма е. Е, това е. Майка за пример! Блъска си детето с ховърборд. Браво! Ай, вашка е позадник. На тази жигула или каквото е там. Сериозно ли ще прави такова нещо върху кола? Ами тая каква е, бе? Леко е подпинала сега, остави момичето. Малко ме съмнява. А е, това е, брат, да си храниш мечка в Русия! И ги хвърля най-наго!
Хвани я погали малко, ако искаш. Ми това ще стане като гледам. Еба си пича. Държи, държи. Съм контрол. На твоето куче. Пъйта. Шишето ми е празно и не тежи. Когато кучето е по-добро в самоконтрола от тебе. Не, просто шишето е празно, какво правят тия? Поправ, Даниел. О, знаеш какво мисля, че ще е в лявата му ръка? Не подскажи. Аз не видях какво стана. Топче. А, о, познах. Според мен имаше, според мен тук имаше две топчета. Герал съм достатъчно такива трикчета по принцип. Аз май го видях как ги сменя. Да, това всички са го гледали на целия свят, така че няма. Аз не съм. Когато си пиян на кокъл. Е, такива в софийски тяха се много има. Виж как си е гушнал водката и така, човек. Водка и хвас, брат, едновременно. Ей, това е живота. Ей, това е когато играеш твърде много GTA. Уаааат. Когато през зимата замръзне. Ай, това е мъркучно минус 30 градуса. Да. Вау. Окей. Ооо, сърбай, сърбай. Какво ще сърбай? Сърбай, сърбай. Сега някой ще пие от другата страна. Това няма какво друго да бъде. Еврейка. Това водка ли е? Еврейка вика. Абе, някой чух да издава звук отвътре. Еми сърба си момчето водчица, бе, остай го. Не. Абе, бая добре си е и сърба, питаш ме. Чакай! Заслушвам се дали се чува преглъщане. Мисля, добре, че през вратата няма да се чуе преглъщане, това се. Абе, нещо се чува там или това е от камерата как мръдка. Човек, аз дори вода не мога да изпия толкова бързо, пък той е алкохол. Можеш просто да беше в шишена водка, може и да е бил просто вода. Добре, това е на бърз кадър. И така като гледам се позабави доста с пиенето му. Е, това за по принцип е гаден на вкус, аз не го харесвам. Дори не знам какво е това. Провери. Един въпрос. Той ако изпие цяла бутилка наведнъж, няма ли да му стане нещо? А сега и цигарки, а така. Хапни си една цигарка, хапни си втора цигарка, хапни си трета. Айде една четвърта за десертче. А защо просто ай, не петич отвори вратата? Абе колко цигари ще му набуташ, бе? Всичките. Мислиш, този се е затворил вътре и трябва да му хранат като... Само с течности, а. Монстър е, това ще го пусна на тези яде. Бата, аз ще го изям това. Да. Ужас! Най-ми интересно защо имаше зъби като на куче, сте останалото. Вот так ме не знам. А, сняг. Ето сняг за окном. А, what? Там май беше сняг на прозореца. Да, сняг каза. Мале. Вот у нас на улице снега. Защо не си затвори прозорците? Затворени са. Моля. Выходим. Как тази лада кара назад? Еми, май откриха, че е по-бърза назад, отколкото напред. А какво е това? Чисти си багажника с... С маркуч, да. Не, с водостройка беше. Айде, мъжага, давай. Имаш достатъчно място, като те гледам, така че давай. Гълтай. Е, той го признавам. Ако не го повърне. Той май не се напи. Не знам какво се е направил, ама той е как се е закачил човек. Как и защо? В смисъл, колко пиян трябва да си, за да се закачиш така? Е, поне 10 чаши, така не бутилки водка, трябва да са минали през него. Не знам, ама... Добре, че ще му помогнат, че иначе цял ден ще си виси така. Той дори не се опитваше, а... Ето ти още... Един-двама пияни. Че не може да прави нищо, бе, човек. В смисъл, ти се знаеш ли? О! Айде, дядо! А не, това не е дядо. Върхът на технологиите. Да.
Е, така е много по-лесно. А, пфф, прибират си знак. Браво. И какво ще го правят този знак? Никой не знае. Ще обучават бебето си да шофира в къща. А, така, има врати, без да има стълби. Защо не? Какво е той? Комета. What? Ето я пак! Вау! Аз в живота си съм виждал само една падаща звезда, между другото. А, сигурно не съм виждал. А този тук ще му се запалят гумите. Ай, ай, ай. Ева, след така ти ще ме дърпаш, като заседна някъде. Да, да. А, това воден танк ли трябва да е или не трябваше да пада във водата? А след това е бронетранспортьор по принцип. Лава. Не разбирам от такива неща. Опа! Опа! Герей тука! О, тия домашните моторчета. Музика има даже! Мигачи! Фарове! Радио, радио от Лада. Гледам. Стопове! Това е Лада мотор. Серийно производство на Лада. Лимитирана серия всъщност по-скоро. А това е... Руски дом с много-много мъчки и всичките са черни. То what? Май... То не знае ли, че това не е на добър късмет? Не знам. О, what? Това е тигър или какво беше? Лъв. Лъв, Васе. А това тигър. Е супол. Брат, какви си тия руски млека, бе? Не ми кажа... А защо го сипваш чинията, бе? Аз тази чиня ще я разбия някъде да я хвърля. След това, дори да може да си измие. Монстра иска вести такава кола на битворенската. Моля ти се, брат! Не ми, добре, ама полицията да не се позволи. Защо да не позволи? А, защо по ще позволи? Ей, това ще ти направи полицията на тебе. Само, че тебе ще те убие. Майко ми. Това, бате, ще му падне тениската, бе, толкова си... Не, не, по-скоро гащите ще му паднат, като гледам. И... Той се измори. Гащите и тениската... Хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още такива. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за монстъра. Да, разбира се. Линк към неговия канал долу в описанието, както и към всичките ми социални мрежи. Благодаря ви, че бяхте с нас и ще се видим в следващия клип. Бай-бай!